За пореден път някой мой познат е хакнат. Не мога да разбера какво се случва, но искам това видео да е призив към всички вас, които използвате все още имейлите си от ABV, MailBG и не знам какво още подобно. Моля ви, сменете ги. Алтернативните имейли, които ми препоръчаха, са Gmail или Proton. Не знам защо това се случва в последния един месец. 4 мои познати губят профилите си. На 2 мои познати само им откраднаха профилите. На други 2 тотално им заличиха профилите. Така че хора, тичайте далеч от АБВ-то, от MailBG, смисъл сменяйте веднага. Веднага сменяй имейла си, не го отлагай за после. Буквално разказах това на брат си да си смени имейла, защото неговия разбира се, че беше също на ABV, да го смени на Gmail, той не го направи, отложи го и един ден по-късно му хакнаха профила. Успех на всички ни и се надявам да не се случва това повече и на по-малко хора да се случва, просто е срамота. Уникална страница беше заличена заради това изключително много последователи, хиляди последователи. Просто е абсурдно заради един имейл.